Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Десислав Славов търси мнение относно това какви промени трябва да се направят във Формула 1, за да стане тя по-интересна. Примерно да има втори доставчик на гуми, презареждане с гориво. Мнение вече не толкова като журналист, просто като човек, който се занимава с Формула 1 и с състезанията през годините. Много трудно е да се намери едно решение или няколко решения за това как спорта да стане доста по-интересен и надпреварите да бъдат с непредвидим край. Значи, това, което в момента прави Liberty, правят голяма част от хората, които са свързани с, дори бизнес развитието на Формула 1, мислят в много посоки за това как спорта отново да стане с по-изравнени възможности, оттам да стане по-интересен. Моето лично мнение е, че първо със сигурност трябва да отпадне доставянето на гуми само от един единствен доставчик. Ако се върнем към историята на Формула 1, винаги гумите са били част от големите двубои, от възможността един или друг отбор да вземе предимство, друг да слезе малко по-назад в класирането. Така че по тази тема мисля, че един доставчик на гуми с едни гуми е едно от нещата, които със сигурност спъват развитието на спорта. Друг елемент, който вече изглежда, че ще бъде въведен, просто има някакъв консенсус или в някаква степен нещата изглеждат предрешени, е бюджетния таван. Интересно е това, че примерно Сирило Витебул казва, че Рено всъщност трябва да додадат още пари, за да достигнат 175 милиона долара, каквито се очаква да бъдат измеренията на новия бюджетен таван. Тоест, Рено в момента приемаме, че с бюджет 150 милиона, без заплатите на пилотите, без някои други разходи, но също 150 милиона, също 300 милиона, какъвто е примерно бюджета на Red Bull, това са несъизмерими стойности в едно състезание. Тоест, задължително трябва да има някаква рамка, в която да са разположени финансово отборите. Тоест, разпределението на приходите от спорта да бъде по-справедливо или да има някакъв друг начин, по който по-малките отбори да бъдат в състояние да имат поне по-добър шанс за постигане на някакъв успех. Задължително е и това, което Тото Волф предлага, колкото и странно да звучи. Тото Волф предлага правилата дълги години да не се пипат, защото всяка промяна на правилата се използва по-добре от големите отбори. Видяхме тази година какво стана. В крайна сметка Мерцедес, Ферари и Ред Бул пак много напред, независимо от идеята, че с новата аеродинамика някои от по-малките отбори ще измисли някакво вълшебно решение, с което ще ги настигне. Подобни неща не се случват. Просто при една стабилност на правилата, при използване на едни и същи задвижващи системи 7-8 години, ако говорим, че сега, примерно, Мерцедес използва капацитета на своята 95%, Уилямс и Рейсинг Пойнт използват 85% и след 5 години вече Мерцедес ще използва 99%, но те ще използват 98%. Тоест, трябва да има някаква стабилност. Това е още един компонент. Друг важен компонент е промяната на пистите. Значи не може на тези хермантилки писти да стават интересни състезания. Те просто трябва да бъдат разчупани, да бъдат направени така, както са класическите трасета, на които дори и в сегашния формат на Формула 1 наблюдаваме по-интересни състезания. Много елементи има, които трябва да бъдат изчистени. За мен е от изключително значение достъпа до Формула 1, начина по който спорта се предлага в света, но не само от гледна точка на това да го пускаме в социалните мрежи и някакви клипчета да се качват, а достъпа до информация и до възможността хората да разбират това, което се случва на пистата. Защото тогава, когато те гледат само този първи, втори, трети, четвърти, онзи, пети, шести, и това е същото като каквото беше в WTCC или там в някакъв друг шампионат, където просто няма тази насоченост, ако щете, на самата информация към публиката, за да може да разбере тя детайлите,
една най-малка част от медиите се опитва да дават тази информация и затова интересът се запазва, но, но в крайна сметка достъпът продължава да бъде много затворен, ограничен. Ако щете достъпа до, до падока, с идването си Liberty обясняваха как ще премахнат един куп пасове, как ще бъде много по-свободно, как публиката ще има повече достъп, нищо подобно не се случи. Всичко това трябва да се промени също, за да може хората да, да имат по-добро разбиране към, към събитията и вече с изравняването на силите всеки един любимец да има шанс да спечели, както беше през 70-те, 80-те години. Колите бяха много по-еднакви, много по-близки, на много по-низко технологично ниво. С влизането на големите компании нещата се промениха, но сега просто трябва големите компании да бъдат поставени в близки условия с някакви параметри, които да дават шанс на всеки да спечели. Защото сега неравнопоставеността е гигантска. И трябва да се направят наистина много промени. Аз се надявам, че, че все пак в огромна степен се работи точно в тези верни посоки на, на насочване на, на измененията в правилата. Плюс, разбира се, и по по-дребни наглед, но, но важни промени, като това кога двама пилоти да бъдат наказвани при, при инцидент помежду си и кога не. Защото това също е важно и това отблъсква много хора от спорта. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.